здравейте! Аз съм в Майнкрафт, преди се пишех Diamond 22. Затова аз съм Манол. Тук някакъв ме би. В този епизод ще играем малко лава. Но нищо. Изчакайте, ще се телепортирам, да си няма оръжие и да ги бия, да ги къртя. Той не знам защо съм кръстил те, но нищо. Има малък лак. Не ми харесва. Ето и броня. Има даже и базука. Добре, сега ще се портам при някой и ще му покажа. Ще го килна. О, тук има един хакер. Не знам точно дали е хакер. Диего. Ето, пък не може. В кола е. Ей, при то се и сега. Дано да не е в кола. Ако не е в кола... Мърта! Къде имаш картечница? Нищо не успя да ми направи. Добре, ако разбера откъде си няма картечница, ще го сетна. Той е направо върха. Много яко, вижте. Но не знам защо не мога да я взема. Е, така се прави семката. Пат в хета. Не съм сигурен да в хета го убих, но... Всъщност аз... аз се пиша суит в това. Добре, се поратим при някой друг. Гадна работа. Аз мислех, че тук са базуката и тези неща, но не. Ще се порта пак при тоя. Не, той път той е в кола. Ще се порта. Биха ми хет. А къде е този? Го пак, ако та фана. Само го пипна. Добре, да се портна при някой друг да го набия. Кола. Ти тъпото да си в кола. По-тъпо това нещо няма. Няма как да гръна. Аз съм базука, много съм тъп. Трябва да ми излезе на червено, за да мога го мерна. Иначе работата не става. Ей, той е човек, бе. Не, къде си? Да. Ето, те са прави, бе. Това е магиар сървър, английски сървър е. Това е защото не мога да намеря български сървър. Ще убия още един и ще приключвам епизода. Пак. Добре, ама няма да е той. Не! Много бързо кара. Махна са. Ама май малко го целих. Хидекс. Тъпо е, че сървъра не е български. Стига, бе. Добре, ако този път не стане... Отказвам се. Не! Добре. Последен. Лак! Тос пак на мотор го пака, бе. Лами тук е бук. Добре, това беше. Аз бях Манол. Чакай. Да, аз бях Манол. И...